Здравейте, приятели на Мачкаст и весела Коледа! Добре дошли с празничното ни издание на подкаста на Мач Телеграф. Гледате ни на запис само този път в YouTube канала Мачкаст, на записи в VBOX канала на Телеграф и на записи в Facebook страниците, разбира се, на Мач Телеграф и на Телеграф. Казвам весела Коледа на моя добър приятел и партньор в този подкаст, Богомир Русев Богеца. За тези, които не знаят, аз съм Димитър Пенев Пената. Казвам здравейте и весела Коледа на нашите прекрасни момичета Екатерина Томова и Лидия Драгомирова. Ти днес дебютираш в нашия подкаст, Лиде, така че на те първо ще дам думата, за да се представиш на нашата аудитория, да кажеш в кой отдел. Да, така. Светския отдел съм, все още съм студент, надявам се да завърша лятото. След този подкаст ще завършиш, обещавам ти. Много се радвам, че съм тук. Супер, и ние се радваме, че ти си тук. Вие, колеги, как сте? Така починахме 2-3 дни след празниците, т.е. по време на празниците. Получихте ли подаръци, както и ти ли, разбира се, как си прекарахте вкъщи със семействата? Ами как? Като всяка Коледа бяхме си вкъщи, семейно, ядохме. Много се дей по тия празници. Ей, значи, тръгнах ни на ядене още преди да излезем в заслужена почивка, но да, Коледа е много хубав. Може би най-хубавия християнски празник, раждането на Христос, и това някакси дава светлина в душите. Надявам се и при вас да е било така. Ами то така тръгва горе-долу, че целият декември горе-долу след Никуден се завърта колелото на празниците и то свършва чак покрай моя имен ден, 6-7 януари, така че да, беше чудесно, както всяка година. Но ни чакат и още празненства, да, така че... Да, загрявката мина. Разбира се, да кажем още един път, че този епизод е на запис за всички наши зрители, така че те и повечето, разбира се, спортни клубове и събития са сега в застой. Само в Англия си ритат, разбира се, там няма. Започват. Там сега завъртат топката на ново. Да, Карабао Къп, Висшата лига почва. Ще прогнозираме и в края на предаването, разбира се, 5 мача за следващата седмица. Ще изтеглим победителя от миналата седмица въпроса, както и от тази седмица в първото ни предаване за 2023 година във вторник на 3 януари, мисля, че ще бъдем на живо от 16 часа, разбира се, в YouTube канала Мачкаст и на живо и в Facebook страниците на Телеграф и на Мач Телеграф. Така, да зададем все пак новия въпрос, който ще бъде публикуван на Facebook страницата на Мач Телеграф, който вие може да отговаряте и да спечелите една хубава фанелка, която ние с Богомил носим. Между другото, трябва и Лидия на теб да ти ядем. Да. Ние днес, понеже сме снежанки, затова защото сме снежанки, но иначе тениските са много готини. Да, факта. И си ги носим, и се радваме, ми да. Така че давайте и малко по-лесни въпроси, да отговарят повече хора, да има повече фанелки. Така става, последните пъти беше по-лесен. Да, този предпоследния въпрос беше малко по-труден, но така да бъде. Да. Лиде, прочети сега въпроса. Ново дошла. Така. За Севте. Кой отборът с най-много победи на Boxing Day в Англия от 1888 година? Да, от първото първенство общо взето, да, в английския футбол. Отдавна имат първенство тия хора. Ами да. Ами да, си пак е родината на футбола. Така че играят си, хората ще играят и сега. Чакат ни интересни мачове със сигурност. Мой любим Арсенал ще се бори с зъби и ногти за титлата. Ще видим. Да, въпросът, разбира се, ще бъде публикуван в нашата Facebook страница и по стандартен ред отдолу коментари. И не се притесняйте, отговаряйте и отговаряйте, канете и приятели да отговарят, и роднини, роднина милиционер, нали знаете, Тония филм. Да, няма никакви ограничения, абсолютно всеки един човек може да отговори и да се бори за страхотната награда от тениска на Мач Телеграф. Между другото, разбира се, и футбол на България също може да подарим. Да. Книжката за световното, въпреки че световното приключи, пак според мен е достатъчно ценен. На... Той е колекционерско издание в крайна сметка. Така че да, добре, ами да започваме с нещо. Правенето е малко по-обзорно, така. Нахвърли сме някакво теми, които да обсъдим с теб, Боги. Разбира се, и с нашите прекрасни колежки, те ще си кажат мнението за това. Преди това, Кате, за теб знаем вече за твоите симпатии футболни. Лиде, теб да те питам за твоите симпатии. Така ти
не наблягаш чак толкова много на футбола за сега, но все пак сега световното... И те не наблягаха на футбола, като и Бети, но видяхме, че... Да, хареса им и видяхме, че те бяха в, най... в най-голямото студио бяха на... за световното. Факт. Много благодарим на... за поканата на колегите от DM, разбира се. Така беше голямо предизвикателство виж, за нас. Така че, виж, бъдостат нещата, няма така как. Е. Добре, Леве, кажи, кои са твоите любимци в България, по света, отбори, футболисти? Аз харесвам много Дибала, тъй като брат ми е много запален фен на Ювентус. И преди слушах постоянно за Дибала, слушала съм за някакви истории за него. Разказваше ми, все пак е играл, нали, с Роналдо в Ювентус, да, сега да. На световното с Меси. И, нали, прави ме впечатление, че е добър футболист. Харесвам го. Слушала съм много. Да, той в момента е в Рома и беше в България. Игра с Рома срещу Отгорец, загуби в Разград, но пък вкара една от успите на финал на Столното първенство. Прякора му е Ла Джоя или Ла Джоя, не знам как точно, което е бижуто на италянски. И защото играе много, в смисъл такъв тип залязващи футболисти, които все по-рядко ги виждаме, майстори, истински майстори на топката. Да, той беше контузен, между другото, да, не се знаеше... Да, това игра по края, в края, да. Не се знаеше дали ще, въобще ще може да играе, но пък ето, че имаше и той много важен принос. Да, принос за столната титул, разбира се. Добре, в България някой любимец или? Нямаш. Националния отбор? Не. А, и националните не имаш. Те няма, те не заслужават все още. Нека да помогнат някой повече от Северна Македония е да стигна до някъде, пък тогава ще играе. Както бе ти казва, само дефилират. Да, абсолютно. Виж как учим нашето ново попълнение в екипа. Дефилират си, ама... Ние се постараят и другия път ще кажа. Трябва доста работа, момчета, трябва доста работа, за да може да... да постигнете много повече от това, което постигате. И да ви харесват дамите. Мисля, че имате възможност и техника, но очевидно нещо малко не достига. И дух малко трябва, и характер. Да. И малко повече работа в фитнеса, между другото. Mm-hmm. Че изоставаме доста на, така, на физическа основа. Добре, ами тогава да започваме с българския клубен футбол. Разбира се, темите, които най-много вълнуват нашите зрители. Безспорно, може би така темата на тази година е Купата на България и това, което Левски направи, спечелвайки финала срещу ЦСКА. С 1-0 беше голяма еуфория. Мари Стоилов и компания така направиха много силна пролет, някаква жестока серия от победи направиха и за купата, и за първенство. И заслужено за мен си спечелиха купата след толкова години чакане. Колко се насъбра? 13 години или да, повече? Да, мисля, че може и повече. Повече от 13 години се насъбра. Седем трофей беше от 2008 година, мисля, че суперкупа на България. Или от 2007 дори. Тоест, така, да. Че, да, така че много изстрадан успех, който практически спаси Левски дори и от фалит един вид, защото това, което направиха феновете през цялата година, пълнейки стадионите на почти всеки домакински матч, събирайки, нали, средствата необходими за издръжката на клуба, и това, нали, сякаш бе като черешката на тортата, като тяхната награда за всичките тези усилия, а пък еуфорията продължи, както видяхме, и все още продължава. Много беше хубаво, така като за мен, като безпристрастен и към Левски, и към ЦСКА. Това, което се случи случваше преди финала, цялото това вълнение, тази тръпка, кой къде си намери билети и къде си седне, беше тотално, нали, всеки искаше на този матч. Реално, тогава, ако беше игран на 80 000 стадион, според мен, той ще се напълни. Такава беше еуфорията и двата отбора. И да, наистина, тогава се видя, че работата на Мъри през тези няколко месеца, които се беше завърнал на Герена, вече беше дала плод в случая и Левски спечели купата на България, като беше по-добри отбор от ЦСКА. И то доста по-добри отбор, смея да твърда. И то на фона на факта, че ЦСКА бяха спечели серия от така, матчове, вечни дербита в последните. Да, или не губеха. Или не губеха, така че наистина беше като едно... така, преобърнаха се нещата. Ние ще го засегнем и след малко, но това беше... Тъкмо беше станал тренер Алан Пардио малко по-рано, след всичките там проблеми с Стойчо Маденов, които се случиха. Но това ще го кажем на обзора за ЦСКА, сега си говорим за Левски тук. И наистина, феновете на Левски заслужаваха този трофей.
като предполагам, ти си била щастлива. Да. Разбира се. Истина си била беше щастлива. Огромна емоция това. Много голяма емоция. Ти, както каза, толкова години не са печелили. И в крайна сметка, нали, това е идеята. Хората да се върнат на стадиона, да има еуфория, да се гледа футбол, а не да постеят стадионите, да се чупат седалките и така нататък. А тази еуфория за билети просто всичко се изкупува, да. Дава се, предлагат да, се. Включително и тук в редакцията няма да издавам кой купуваше повече билети. Да, тук има доста фенове на Левски особено. На Левски, да. Не, няма лошо. Да. Лиде, не е ли така, като гледаш тия кадри, между другото, на пълния стадион, така, те ли завладява някаква емоция? Като да, човек, да който е малко по-разстрелен. Да, да, определено, при положение, че нали, не ми е любимото занимание да гледам футбол. Като видиш пълен стадиона и хората се радват и има еуфория, някак си е много по-приятно. Да, така е наистина. Добре, иначе левскарите, да, спечелиха купата, донесоха тази радост, но още Мари Стоилов след финала тогава каза, че трудно ще бъде надградено в близко бъдеще, разбира предвид се. Предвид финансовите проблеми тогава на Левски, да. И нямаше как да се прави голяма селекция. Нямаше как, тя и не се направи голяма селекция. Някак си така бе използвана инерцията от спечелената купа, защото имаше и много малко време за почивка. Мисля, да. Че месец или да, нещо такова. Да, толкова някъде месец. Тима се завърна в евротурнирите и направи два забележителни матча с ПАОК. Между другото, ние вече тогава правихме вече тогава подкаст на дълго и на широко. В началото на сезона започнахме да правим. Да, анализирахме тези матчове. Ами наистина победата над ПАОК, особено тук на Герена, беше много впечатляващ успех. Голям отбор срещу теб, с огромен милионен бюджет, футболисти, европейски шампиони, с гигантски заплати по милиони евро. Да ги победиш, наистина си е спомен. Лошото е това, което случи обаче в последствие и отпадането от Камерун Спартас. Ами, така, чисто спорно, технически това беше очаквано да се случи. Може би не отпадането от Камерун, този спад в играта на Левски, защото наистина умората си каза думата и не можаха така и между другото футболистите на Станимир Стоилов да се възстановят. И това доведе и после до серията загуби. Това беше разликата с Лудогорец и ЦСКА, че Левски имаше буквално 12 странни футболисти. Докато другите имаха поне по 18-19, имаха по-голяма възможност за ротация. И в крайна сметка да. За това се стигна и до... Изобщо и до спада на Левски, след това през целия есенен полусезон. Ме, това е велик кадър. Да, абсолютно. Тези от дроновете, които бяха... Това е велик кадър. Просто... Националния стадион се пука по шевовете всички. Забележи атмосферата, се носи в... Нали, виж, има и деца. Да. Се носи на аржентинските стадиони, нали, които се носят тресе, абсолютно така всичко. Така е, да. Страхотно просто. Много се надявам да бъдат повечите кадри. И да не бъдат само за финалите. Надявам се. Между другото, в интерес истината, левскарите много почнаха да си помнят стадиона. И не само този мач. Както се върна с Станимир Стоилов, изобщо публиката на Левски е за пример в почти всичко. Са, разбира се, имаме някои лоши, нали, сбивания, сфенове на Славия. Да, но и сфенове на Ботев. Мисля, но всичко... Чупане на разни стадиони. Да, но всичко. Но това, което е позитивното е... Да, факт. Стадиони. Наистина много, много красиви кадри. Аз лично не помня за кога последно на матч беше толкова пълен национален стадион. Ами аз мога... На концерт на Мадона сигурно. На концерт на Мадона. Кога за последно беше? 2009 беше. Много отдавна. Е, не, след това е било. Шегувам се. Но сега, между другото, сега се замислих, сега наскоро Цеца имаше концерт, нали така? Да. Беше... Ама тя не беше ли в Арена Армеец? Да. В Арена Армеец беше, да. Но беше пълно, след това и Металика са идвали, и голямата пръщност. Мисля, ще присъства на концерт. 12 000 или нещо такова. Пълно беше, не имаше свободни човек. Места. Да, общо взето, освен концерти на така велики, много популярни изпълнители, които идват, много рядко вече на мачове виждаме. Над 20 000, както... Да. Аз последно си помня така да беше пълен на Лудогорец Чемпионската лига мачове, когато бях. Те бяха много отдавна. Да, вече много отдавна бяха. Може би на финала Левски Славия за купата имаше... Всъщност да, той беше 2018. Обаче да, но тогава нямаше чак толкова много слависти, смисъл не може да се противопоставят на секарите, както примерно излезат много... Фенмаста. Също много народ имаше, бях на този финал ЦСКА Монтана, ЦСКА от две група, 2016 година беше. Да, също имаше. Но пак тогава пък от Монтана имаше към
150 човека, нали, докато сакарите си бяха взели своя сектор, обаче пак, пак не е толкова пълен стадион, когато сблъскаш точно тези два отбора. А пък за нашите национали да не говорим. За нашите национали той е по-добре, че вече ни град в по-добре, че вече ни град в София, поне в провинцията по-малкото хора излежат по-пълни стадионите, защото ако дойдат в Разград 3000, за последно, може би 3000 са абсолютно празен стадион. Може би си спомням, ако си спомнеш равенството ни с Холандия, когато Мартин Петров кара в Линда, беше страшен дъжд. Тогава може би за последно националите беше чак толкова пълен стадион. Не, аз не си го спомням изобщо. Той беше кой. 2006 година беше, 2006 година. Да. Да, съм била много млада тогава. Аз съм била на 6. Така че... Да, помня, че това беше страшен опит за мен, защото бях в Б-сектор някъде с едни дъждобрани. Ого, страшно беше. То дори, мога ти кажа, че... То беше порой през целия мач, Валеш. То дори Левски Челси, с която също беше пълен сезон, пак беше 2006 година. Да. На Морожене 27 септември беше, пак аз бях в сектор Г, просто за там бяха останали билети. И дори той беше пълен с фенове на Левски, наистина шампионска лига си е шампионска лига, някакво да се... Така и на двете ти участия на... Ти тогава посещавал ли си мачът на Левски, шампионска лига 2006? Не, не си спомням, аз тогава съм била на 19 години и други неща са ме вълнували. Да, момиче, да, нормално. Не, аз съм посещал, хубаво беше. Макар и да не съм фен на Левски, шампионска лига. Аз посетих мача с Вердер и бях точно зад вратата, в която Ники Михайлов направи грешката. Грешката, да. Беляза цялата му кариера. Да. Така че я видях отблизо. Колкото да се върнем на Левски, че тук лошия момент беше това, че отбора наистина, формата му спадна много през есента. 8 мача мисля, че са без победа. И най-лошото за феновете на Левски, отбор отпадна от Купата на България, падайки под Горец. Да, това беше най-лошо. И тази дуспа, която Хосе Кордова изпусна в края на матча, нали, тя развали така усещаното тази страхотна година, която, нали, Левски се върна като много силен отбор. Левските имат такъв, така правят понякога. Тръгват много добре и после нищо. Ами да, да. Това не знам, съвкупност. Ами не, това е съвкупност от някои фактори. И то като ги събереш в крайна сметка, липса на централен нападател. Контузи се била бари. Недостатъчен брой футболисти, които да заменят тези, които нали са или изморени, или контузени. Липса на средства за селекция, за истинска селекция. Абсолютно. Дойде Евелин Попов, един от новите, който беше контузен през половината време. Няма как. Колкото да е добър футболист, той не е на терен и не помагаш. Да. И това беше, имаше своите мигове, нали, на Гордост Левски тази година. Но героят е Мари Стоилов, само това ще ви кажа. Да, той е лидера и той е човека, който успя да ги измъкне от блатото, пък сега от тях си зависи дали няма да потъгнат отново. Не се предвиждат според мен такива неща. Ясно, според мен Левски тук трябва да тръгне нагоре. И според мен? В обзора, който имаше на личностите на 2022 година на страницата на Мача Телеграф, точно там личност на годината беше Станимир Стоилов. И не толкова резултати, които са и добри, и лоши на моменти, но това, че той върна хората на стадиона, върна вярата. Това е наистина феноменалното, му сваляме шапка за това, което е направил. И трябва да кажем, че другите отбори наистина трябва да се учат от този начин на управление. Спорттехнически. Този... Не само. Да, говоря като отношение към привържениците, към всичко, което правят в клуба, защото там се работи наистина, може би, най-професионално в цяла България. Изключвам, може би, от догоре, защото там знаем, че си работи повече от професионално. Да, там много добре смазана машината просто. И... Да, но пък наистина и феншопа на Левски много високо ниво. Много е добър, между другото. Да. Аз много пъти съм ходила там да купувам подаръци за приятели, с близки. Аз сега купих на баща ми подарък за Коледа от феншопа. Много добре. На Левски, и на детето че... купуваме от там. Има свитчер, има тениски, даже дезинфектант. значи има всичко. Много неща, наистина е готино, защото ако искаш да направиш фен подарък на някого, мястото е перфектно. Избираш, правят ти отдат, ти готино пликче с емблемата. Всичко, и да, дори ако нямаш много високо ниво и онлайн магазина. Така е, да. Така е. Това е като в чужбина. Аз съм била и на Реал Мадрид на стадиона, и на Челси, и така нататък, и там всичко е. Така, да, има още не в мащабите на Реал Мадрид и Челси. По никакъв начин, но в крайна сметка има нещо, нали? Не е да между няма нищо, както... Сега тя като каза за едни от най-фамозите феншопове, които са виждали на Ливърпул, на Анфилд. Там той е на 3 етажа. Просто и преди матча е пълно. И на Капнол е на 3 етажа. И на Капнол, ама на Капнол не съм посещал.
Камп Ноу Да, не, посещал съм, в смисъл то долу под земята, един етаж, един, да, да. На Камп Ноу има изкуствен терен, само да за да, биеш, да, не, да пробваш обувките, да, които евентуално да, ще си купиш, да, така че... Много, да. Още доста има да учиме, докато ги стигнем. Просто те са друг свят, това не трябва да се забравя. Да, разбира се. Но, но все пак да отново да похвалим наистина сините за, за това, което правят, за мащабите на България, наистина много високо ниво. Добре, какво може да очакваме от Левски през новата година? Така, нали, всички се питат, ще има ли нов собственик, няма ли да има, така че все още няма 100% новина, поне до записването на този епизод, така че... Каквото има официално ще се разбере, така абсолютно, че... Абсолютно, да. Там, феновете се надяват. Има нужда от свежа глътка, да, но, въздух. Да, но това не трябва да ги обезкуражава, ако не се случи, и дори ако се случи, нали, сделката, да, трябва те да продължат да помагат по същия начин на клуба си. Стига да не дойде някой като това момче, дето благоди за свободи. Не, не, не. Според мен това вече не. Останало е в миналото това. Как се казваше? Джо Диксън. С колата под най. Диксън беше велик филм. Да. Да, вие... Вероятно някъде си живее добре сега. Викахме му лимонадения Джо. Да, всякакви такива. Диксън, да. Но разходи си и той по Слънчев бряг, поне сме спокойни. Ти между другото, нали, разбра, че той всъщност, не знам дали вие знаете, но той е карал Поли в ЦСКА. ЦСКА, да. Не, аз не знаю. Като футболист. Неуспешен футболист. Неуспешен и собственик на клуб, в крайна сметка. Да. Явно не е неговото. Да, явно не успешен. Неговото може би е било на Слънчев бряг. Да. Мен, ако ме питате. Като стана дума за ЦСКА, ти каква, как виждаш годината на армейците? Как я видя? Да почваме с ЦСКА. Ами да, добра или лоша беше тя? Годината за армейците със сигурност мога да кажа да разделя пак като тази на Левски. По-слаба пролет само че и доста по-силна есен. Отборът през пролета рухна, смени треньора на два пъти. Отпадна, нали, както казахме, на финала за Купата на България. Можеше дори да не стигне до там, въпреки че беше победил Славия 2-0 в първия матч, но във втория се стигна чак до Дуспи. Имаше бойкоти от страна на феновете, който продължава, но пък вече, нали, не се така усеща тези трусове, които се усещат в лятото. И то благодарение на факта, че ЦСКА в момента на първо място посреща новата година като лидер в класирането и с надежда, че това може да е годината, в която отборът да бутне Лудогорец. Но много по-различен ЦСКА гледаме този сезон. В последните 5-6 години свикнахме да гледаме ЦСКА с типичен централен нападател, с човекът звезда, който да решава дадените матчове, било то Алисо, било то Каранга, Кайседо, Мауридес и така нататък. Сега този човек липсва и ние не един път сме казвали с теб, че когато правим превюта, се опитваме да прогнозираме състава на ЦСКА. По-лесно да хвана шестица от тотото, отколкото състав на Саши Вич. Така че ние... Го чух някъде другаде, смисъл. Абсолютно не може да си представим кой би могъл да излезе титуляр. И всеки път героят е различен. Ами дето, според мен, присъствието на такава легенда като Саши Вич, защото той футболист с най-много мачове на Грандкото Партизан, е играл в много големи отбори и други, е показателна. Той е звездата в момента на ЦСКА, всичко се върти от него, той решава кой да играе, как да върти схеми, футболисти, изпълнители, само въз основа на всеки съперник, за да може ЦСКА да вземе максимума. Наистина ЦСКА не играе много впечатляващо, обаче си трупа точки, което в крайна сметка е важно. Пролетът обаче ще е много различно, това на армията го знаят със сигурност. Да, това е сигурност, но не, трябва да отличим нещо, което много често се забравя. Това реално е първото голямо предизвикателство на Саша Илич като треньор. Да, той води Чукарички. Да, треньорска кариера. Чукарички, нали? Чували ли сте отбора Чукарички? Аз лично не. Да, ми да, повечето хора не са. Наистина това е отбор, който е по-скромен. Който, да, смисъл, нали, няма тук уважение към феновете на Чукарички, но това е отбор, който, нали, не е изобщо популярен у нас. Ами той в Сърбия не е чак толкова популярен. Да, ти каже, там все пак си два популярните отбора. Така. За разлика от България, между другото, където, да, винаги говорим за Левски и ЦСКА, но пък и фенове, има много фенове на другите отбори, не като в... Особено и Пловдивските и... Сърбия. Да, така.
Ами добре, ами това е общо взето за ЦСКА. Там неща цвилят, разбира се, другата основна тема там е построянето на стадиона и това, което всички червени фенове чакат. Уж така, според последните информации, всичко върви, цветя и рози съвсем скоро. Или съвсем скоро, да речем, след около 6 месеца през юни, ще започне строеж на новия стадион. Така че, защо да не? Защо да не? Да се надяваме, че стане. Това е добра крачка, между другото. Не знам, вие вижте, били сте някога сега в, на Българска армия? Да, аз съм била. На ЦСКА. Ти и какво бил... ви е мнението за... И какво можете да стане стадион? Какво да ви е мнението? Това е несериозно. Най-титулуваният български отбор играе на подобно съоръжение. Просто несериозно. Това е неуважително не, не към самите фенове на, на отбора. Абсолютно. Така е. Неуважително, наистина. Явно, че там се стои и се чака се забутна, т.е. сега започва се прави новия, но все пак, да, се надяваме, че стане това нещо. От всякъде сигналите, че ще започне строеж. Да, наистина да се надяваме, защото наистина на, сега, на сегашния стадион ти няма къде да седнеш. Не. Там не се чисти, има трева между сега. Да, лятото имаше, имаше камените стълби са потвърдени. Отвратително е просто, това да не, наистина е несериозно. Те даже правиха и няколко концерта там, аз му повярвам. Преди години, преди от 10 на години, между другото и Герена беше тръгнал по този път. Слава Богу, че хората в Левски взеха мерки. Като се направи сектора, на който нали, много често коментирам, че няма козирка и усмиван от феновете на другите отбори, но все пак сектора си е някакво ново, ново строителство, нова сграда, да, и, да, и отдолу е самия феншоп и защо там обстановката. И отгоре випа е много добре изглежда. Все пак е, все пак е начало на нещо. Начало на нещо, някъде да, се да тръгва в крайна сметка. Да. И между другото светлиното табло на стадион Българска армия е... То работи ли? Да, работи, работи с... Полуработи. Полуработи с такива лампи и така. Пак е... Да. То е наистина като... Сега ние знаем, че на Славия си е реликва таблото. То няма бъде сменено и след 100 години. Ами аз се надявам да... Ами те Славия сега... са на 110 или то... колко години вече? Да, сега... сега идва, идва 110. Така че... 110-та идва, така че ще видим... Но да, на армията трябва да бъде по-добро, защото все пак феновете на ЦСКА... Ма не, то не пречи и това, това, да, това, да се, това табло да се запази като спомен от миналото, но да се направи ново модерно хубаво табло. И на Славия на ЦСКА говоря. Но да, това са, това са проблеми, които те първо ще коментираме, особено за армията. Очаква се тази година това да е решаваща. Това трябва да е една от темите на 2023-та. Да. Живи и здрави. Така че ще, ще коментираме със сигурност, но е хубаво, че наистина се говори все повече и повече, което е ясна индикация, че нещата започват да се случват. Така, ами друго за ЦСКА, Боги да кажем, иначе гледаме кадри от може би най-така емоционалния мач за ЦСКА за годината, победата в положителен смисъл, говоря емоционалния, победата над Базел в първия мач, която за съжаление червените не можаха да задържат, но пък това може да им... Да, да, им плюс, че играят по-малко мачовете отгоре си, да бъдат по-свежи за мачовете от първенството. Точно така. Добре, да продължаваме нататък с Лудогорец. Лудогорец и стана шампион на България без никакви изненади. Не, нямаше много трудности да спечели титлата и се започна подготовката за нова атака на групите на Шампионската лига, но за съжаление, може би така вече като мина време, ние коментирахме и с теб мачовете с Динамо Загреб, може би наистина Лудогорец прегоря в тези мачове. И тогава, нали, и липсата на халфове. Липсата на халфове, тук не играе Каули, няма никога забрави съдийския ефект в двата мача, беше много в полза на хърватския грант, но пък в първия матч особено и тук, когато вече отбор беше човек по-малко, си пролича, че този отбор е добър и в крайна сметка ще постигне резултати. Да, може да не са шампионската лига, но със сигурност ще направи нещо значимо напред, когато се укомплектова целият тим. И бях свидетел на този матч в Загреб и мога да кажа, че да, отпадането си отпадане, но много фактори имаше, които повлияха в крайна сметка отбор, за да не успее да продължи. Само да ти кажа, Кате, вратаря на Динамо Загреб, може би го знаеш, Доминик Ливакович, който беше на, на Хърватия на Световното. Е, не знам, разбира. Само ти кажа, че Кирил Десполов му вкара 3 гола през миналото година. А Неймар само един. Ето. Как беше българин, аз да си кажа, сега имаме си позитивни неща. Има позитивни неща. Жалкото е, че понякога те позитивни неща се губят в негативните.
и трябва може би да се говори повече за тях. Така е, да. Е, да. Истина си права. А Дибала не успя да му вкара нито един. Дибала не можа да вкара на Серджо Пат, който беше по-важно. Като стана дума за Лудогорец, Лудогорец стигна напред, отиде в Лига Европа. Да, разбира се. Победата... За Славия не сме я включили в темата, но ти си кажи за Лудогорец. Да. Победата така над Рома си беше наистина фамозна, фамозен успех. Жозе Морино да падне в България. Голямо треньорско име наистина си остава за винаги в историята. Жалко, че отбора може да завърши втори в групата си. Но все пак ще участва в Лигата конференциите, като съперенки белгийския Гранд Андерлехт. Но да видим, до февруари има прекалено много време и не знам точно какво ще се случи. Да видим дали ще задържат Каули, към когото има огромен интерес. Мен ми е интересно Лудогорец и дали тази пролет най-накрая ще успее да се пребори за купата на България. Защо това ти е интересно? Интересно ми е наистина, защото толкова години чакаме Лудогорец да направи дубъл, но ето че не става. Не, ми, че... Да видим, то, да не ми се окаже пък това единствено трофей, ние не знам какво може, става. Може, да, може и това да... Има много време. Има много време, една точка за ЦСКА, реално това не е нищо тази една точка. Да, вие момичета една прогноза да кажете кой ще стане шампион, ЦСКА или Лудогорец, според вас? ЦСКА. Аз не мога да кажа ЦСКА, Лудогорец казвам. Добре, значи гледаме коледния епизод през май и да, виждаме и коя от двете е да, по-спечелива. Да. Да, ще купим малка купичка. Да, а, така. Ще говорим, да. И ще почерпите. Да, пак. Вие знаете, че ние да, никога не се крим. Да, още пет епизода и пак ще черпим. Да. Така, че живи и здрави. Това са хубавите поводи. Трябва повече за тях да се говори. Само, че трябва да почнем да черпим по-нарядко вече, Боги, защото бюджета не е безкрайен. Не, но сърцата са ни добри и винаги ще има подарък. Ние сме скромни. Точно така. Разбира се. Добре, да. Дано да гледаме хубаво първенство. Искам да ви кажа да има какво се говори, да се говорят по-готини неща. Токъв гол е вкарал, ония каква защита е направил или нещо е такова. Не е то как е щупил стадиона, да. Ония как но, е... Но познайки си страстите, предвид тази една точка между ЦСКА и Лудогорец, очаквам страшни неща през пролетта. Славия и Левски ще имат максимум още един матч, така че... той се пада на стадиона Александър Шалманов ли? Е, не знам, зависи кой на кое место завърши. А, да, също. Те вече да. Играха два пъти. Да, да, вече играха два пъти. Кате бихме ви два пъти. Да, знам. Много добре знам. Аз да напомня. Вие изпотрошихте стадиона. И а това го знам. Неща, много добре го знам, но... Нали, това е стадион, ни е гостувал стадиона, Вен Стефанов, новите... не мога да кажа нищо. Стадиона с най-новите седалки в света. Да. Е, вече... След тяха гостува на Левски са нови. Ами вижте, явно има някаква умисъл. Винаги да се смея да е ново, чисто, приятно. Да, вие може би мислите така на нашия стадион. Като тук не, тук говорим едно, не говорим за провокациите, нали? Но няма да бъде коледната ни тема това. Нека си говорим за хубави работи. За позитивни. Да. Да. Това са позитивни неща. Да. Зависи от гледната. Мисо Форшич вкара ту гол. Да, вкара и на матча за третото място. Четирима футболисти от Динамо Загреб, които да, играха титуляри в мача за трето място. Изработи най-важния гол за Хърватия. На Бруно Петкович, който ще вкара също и на Лудогорец гол, Бруно Петкович. Така че да, тези герои ги видяхме преди няколко месеца и в България, и срещу Лудогорец в Хърватия. Да, тези същите герои, между другото, след малко след този матч биха Челси, като гледаха в да. Шампионата. И защо много силен бор тук. И направо и даже всичко. Не само ги биха, ми разтресваха всичко там. Тухил си тръгна. Да, аз гледайки, прав си за всичко, аз гледайки тогава какво се пада на Лудогорецка Динамо Загреб, беше абсолютно най-непреодолимия съперник. Всеки друг Лудогорец имаше по-голям шанс, според мен, и да може би дори стигне до плейофа на шампионската лига. Некам щеш да влезе, разбира се. Добре, както каза Катето, да си говорим и за нещо позитивно от българския. Кате, знаеш, че продадахме тази година български клуб Славия, по-точно, продаде футболиста на Барселона. Знам, разбира се. Да. Не падам от дървото. Да, Мартин Георгиев. Но да, това е много... Много е хубава там. Много е хубава и надявам се да чуваме все повече такива новини, защото колкото повече български футболисти се докосват до световния европейски футбол, толкова по-голям шанс ще имаме националния отбор да стига напред. Има и момче в Интер, което блести непрестанно Никола Илиев. Илия Груев вече е неизменен титуляр на Вердер Бремен в Бундеслигата, така че... А реално, да, почва да се вижда някаква светлина в тунела.
така че да се надяваме. Мартин Георгиев, предполагам, че въпросът времето е да заиграе и в А-националния отбор, след като вече играе. Или за най-малкото да бъде предстъпен на някой среден испански отбор, където да трупа минути, да трупа самочувствие. И техника. Да, защото знаем, че в Барселона да пробиеш не е от най-лесните неща. Но след като Жерар Пике има над 300 мача, значи и доста футболисти по-ограничен капацитет могат да го постигнат. Ами да, прав си Мартин Георгиев, аз съм го гледал и в юношите на своя момчето, наистина. Така, поне като го сравнявал с Пике, колкото и нескромно да звучи. Да, но всичко е бъдещето е пред него. Национална отбора... Проблемът е, че в Барса вече няма един Меси, който да не прави така присъствието на Пике. Да, вече се вижда, той Пике и това се отказва от футбол. Малко след като Меси тръгна, просто видя, че няма накъде. Няма смисъл. Повече да продължаваш, защото ще почне да се взира много. От колко милиона се отказа, помниш? Не, бяха много. Да. Да, Боже, всеки от нас да му така се откаже лесно. Той там имаше сега с бившата си жена, много. Много проблеми. Но нали сега си има ново гадже, какво? Абе, не мога така да оставя шокира. Тя има ли си много гаджи, между другото? Тя? Да. Нямам представа. Защото имаше... Имаше такива писания. Да, на сърф отишва с някакъв... Но не го е показала официално. Както и той не си е показал гаджето официално. Значи две неща мога да заключа за Пике. Едното е, че Шакира два неща не без мъж. Както и Пике без жена. Да, но ако съм на Пике, никой не оставя Шакира. Просто... Да, не знам, какъв човек трябва да си за да оставиш Шакира. И брат Пит остави Анджелина Джоли. Ема, той е брат Пит. Той може да си го позволи. Да, все пак не е Жерар Пике. Да, все пак е брат Пит. Между другото, аз много харесвам вратаря на германски национален отбор, но не му помня името. Ману Нойер? Ми не знам как му беше името, но има много готино бразилско гадже. А, да. Изабел Гуарт. Да, тя е според мен жената с най-яко тяло на света. Късмет ли? Да, наистина. Късметли? Доста, доста красиво. Няма да остави. Ами, те вече 5 години ли са заедно? Той са отиде на ски и щупи кръг. Видях, че са за Сен-Барт на нова година посрещат там всяка година. Къде? Сен-Барт или нещо такова. Ага, Сен-Мартен? Не знам. Някъде в Сен, на топло, ще посрещнат нова година заедно, както последните години. Така, ти ли ще разкриеш ли кой е най- привлекателни играч. Кристиано харесва ли? Харесвам, да, Кристиано Роналдо. Кажи, го харесвам. Не е срамно, не е срамно. Много хора го харесват, не дей така, не е срамно. Не много ми харесвам. Мисли, че вече 9 милиарда ли има жители на планетата? Да. Поне 4 милиарда го харесват. Да. Думите харесват Меси, така че... Поне. И аз съм те, които го харесват като футболист, разбира се. Аз също го харесвам като футболист. Макар, че нали, чисто визуално... То няма как да кажеш, че не го харесваш като футболист. Абсолютно съм съгласна. А пък наистина да поддържаш такова тяло просто и... Този... Ми, това е въпрос на воля, на хранителен режим, на тренировки, на всичко. На всичко цялото му семейство е подчинено на това. Не знам дали го следвате в социалните мрежи. Да. Но и големия му той син, да не говорим. Да, жена му, с децата, те си имат фитнес вкъщи, в къщи, ридят футбол навънка. В първите дни, когато... Точно, социалните мрежи, когато... Имат си готвач, който да им приготвя храната. Извинявай, че прекъснах. Когато започнах да набират инерция социалните мрежи, тогава виждахме неща от Роналдо, които в момента вече не са чак толкова шокиращи, но примерно това, което стои, виждали сте го на минус примерно 60 градуса, се възстановява да, тялото. Точно така, да. Това вече и в България се влезе. Да, но когато той го показваше, нали, примерно, че си е назначил човек, който специалист по съня, който с такива чершафи трябва да спиш, този час трябва да спиш, така трябва да спиш. Защото, нали, това е възстановяването, реално самия възстановяването. За това реално и показва такива това резултати. Това всичко е част от една машина, нали? И той е продукта върха на цялата тази пирамида, която започва от най-малкото нещо. Да, но се труди толкова много. Абсолютно. И той е факт, че вдъхнови купища млади хора, да. Не само футболисти. Говорим за всеки човек в неговия си, нали, занаят или спорт или каквото е, да дава най-доброто от себе. И така и не може от дискотеката на терена, нали? Да, буквално не може. Ай, сел, човек знам, че е добър, защото прави много благотворителност и много помага. Даже е завел децата си да покаже къде е живял, нали, защото той е живял на остров Мадейра. Да, бедно баща му починал като мат. На по-голямото си момче. Да, и то не е повярвало. Да, той живее в Господство. Да, неговите деца няма да неговите деца няма да имат такъв. И няма как да го и разберат и да го осъзнаят напълно, но все пак.
Но той зададе наистина един стандарт, който... Mm-hmm. Зададе стандарт, зададе... Който вече всеки следващ, който иска да успее и да преуспее в живота. Може би дори не само в футбола. Да, да, това ти казвам. Но се учи да. От него. Дори аз много други спортисти чета, пувци и лекоатлети, че именно той ме е вдъхновение. Да. Той е човека, който те кара да... Да, така, който така. Нали, пада много пъти, губи и въпреки това продължава. Ето сега, той пак е в много тежка ситуация, mm-hmm. в настоящата му резерва, ще го запомним със сълзите му на Мондиала. Световното, да. Но нали, Меси спечели неговия най-голям опонент, да спечели всичко, обаче... Да не забравяме трагедията, която трябваше да преживее. Да, в личен план не почина. Това е много тежко. Бебе. Да. Изобщо, нали... Много така турбулентна година за него, но да се надяваме, че пак ще го... Не знам къде ще го гледаме. Той ще отиде в Саудитска Аравия. Аз се надявам да не отиде в Саудитска Аравия, защото дори да отида в, както имаше твърдение вчера, че в Марсилия преговарят с него, то нали, малко звучи невероятно за да отиде в Марсилия, да, но по-добре отстъпка, да отиде в Марсилия, да, отколкото голямо, в големи фен, голямо правенство. Да направи отстъпка дори от собственици пари, ние не... Естествено, няма да ни чуем. Аз смятам, че вече той играе за пари. Да, ясно. Върху мен има достатъчно, но не знам сега колко може пък да искаш. Така е, така, но Ал Насър, който се говорите, дава 200 милиона за колко години беше? 200 милиона? 2 или 3. Да, в смисъл. Колкото и да не говори за пари, колкото и да говориш, когато Ал Насър ти дават 5 на другото 200, нали? Факт. В крайна сметка. Имаш деца да гледаш. И то не е малко. Да, и то не е малко. Според мен не е спрял, ще прави още. О, и според мен, живи и здрави. Може да си. Ма това е хубаво. Той винаги е искал голямо семейство и сега има възможността и го прави. През това Джорджина, според мен, е перфектната домакиня и майка. Домакиня, не знам, но майка. Много ми хареса, защото е полуиспанка, както знаеш, Испания на мен си. Много е готина. Изглеждат щастливи, сега не знам дали са щастливи. А и все пак тя сякаш е от някаква приказка. Била е... Чистачка ли? Каква е била? Не знам точно. Продавачка. Продавачка, някаква стема, такава обикновено момиче е било. Професия, да, и нали, тя извървява пътя. Да, много има. Сама го извървяла. Да. Изглежда много мила жена. Просто винаги с него на мачовете, цялата тумба, децата се понасят, майката. А, добре, а вие възхищавате ли се примерно на това на Меси и неговата жена, Антонела, която беше, че те са заедно от 6 години. От 6 годишни се познават, да. Да, Боже, всеки му такава връзка. Тя също е много негово вдъхновение. Да, такава любов. И... Наистина кадрите с цялото семейство Меси на след финала бяха страхотни. Да, имаше даже такива шеги, как Меси я снима с купата. Да, дори мъжете да. Трябва да снимаш независимо. Независимо дали си Меси или кой, трябва да направиш перфектната снимка. Много, много е... И защото всичко това... Аз сега го разбрах, гледайки програмите на световното, че си имало отделно заложено да се снимат семействата от FIFA, заложено да се снимат семействата от края на мачовете, защото така нали, много по-лесно се приема от всеки човек. Помниме Меси майка му как дойде, да. Защото нали, за всеки това е Лео Меси, ма за него това е сина. Нали, точно пак, така, да. Изобщо съвсем друго е, много, но наистина го беше... И майката на мароканеца, където танцуваше. Те и още и двама мароканци танцуваше. Да, аз да съм гледал. Даже мисля, че се оказа, че не само две майки, на половината отбор след това се появили, ама не са били облечени. Така. Традиционно като за тях. Да, да, но изобщо световното си беше наистина много голяма емоция. И гледайки вашето участие в Диема Спорт 3, едно нещо ми е прави много голямо впечатление от нали, те разглеждат социалните мрежи и това е, че този на Google шефа, който каза, да, че това е най-търсената дума в историята на Google е Мондиала, да. Откъп, нали, показва, че футбола изобщо не върви надолу или под някаква форма се развива, става се по-интересен и изобщо... Ами, ние се шегуваме с... така, клишето, че светът е футбол, когато започне световно първенство. Наистина клишето този път за това си е клише, защото наистина светът се превърна в футбол. Така, вие двойки искате да си ходите, май. Ами дядо Коледа ни вика защо подаръци. Дядо Коледа още подаръци това... в Телеграф. А пък ние снежанките трябва да помагаме. Ние много сме слушали, имаме много подаръци. Да, защото много сме слушали, добре, абсолютно. Да. Благодарим ви много за участието. Разбира се, да бъдем живи и здрави, с напред ще ни гостувате още много кратно. С голямо удоволствие. Да. Надяваме се пак да идваш на гости, разбира се.
Добре, ние, Боги, с теб ще продължим да си говорим. Надявам се нашия оператор да е дигнал на цял екран. Благодаря ти, Цецо, за да може нашите момичета да отидат да си получат подаръците, пък ние с Богомил ще продължим да си говорим по темите. И след това ще ви писам и подаръците все пак. Разбира се, обещаваме да кажем. Между другото, да, имаме 5 мача за прогнози, ако искате да ги прогнозирате, айде, няма сега на видео, но... Да, на записа ще ги направим. Но... На записа ще ги направим, т.е. във вестника ще се появат. Хайде да видим, може пък да... Еми, то се видя с това световното в редакционното, че мен лично ме разби. Да. Факт. Да, аз се включих късно. Не знаех, че има. Не знаех, че даже има и входна такса. Има, няма как. Научих я на полуфиналите. Но това е положението. Това са тайни така от нашия екип. Може пък да е, понеже не се интересуваме толкова много от футбол и затова да познаваме повече. Не знам. Да. Късмета начин. Много мислим. Да видим. Много ви благодарим за поканата. Благодаря. И приятна нова година. Въпросът е къде сме на нова година, но вярно вече сте го изяснили с оглед на това, че остават няколко дни. Да. Не, винаги в последния момент. Аз съм го изяснил. Така че... Добре, винаги момчета. В последния момент. Добре, момичета, благодарим ви много. И ние благодарим. Окей, ние, Боги, сте продължаваме по темите. Да си поговорим малко за съдийството в България, за Виктор Кашай, за неговото така назначение, отпечатъка, който той остави върху нашия футбол. Ти как мислиш? Направо да ти кажа честно, след тези хуи разговори за световно, за всичко, сега да говорим за Виктор Кашай, малко ми е неприятно. Неприятно ми е по една причина, защото очаквахме, че той като дече не се разви българско съдийство, а то не се разви по абсолютно никакъв начин. Дори според мен стана по-зле, защото ние имаме и ВАР, имаме нови технологии и леко по-леко навлиза. Да, малко ВАР ни е по-българен, но все пак си ги имаме. И станахме свидетели на купища скандали. Да, купища скандали докара се от там, че някои клубове да искат чужди съдии да им сират мачове с определени отбори. Изобщо, нали, т.е. нещата не върват на добре. Не знам какво ще се случи. Пролета, то реално тогава ще се решава всичко в българския футбол. Така че Кашай да му е здраво, както се казва, защото не знам дали ще успее да издържи на напрежението, защото реално винаги ще има недоволен. При три отбора като Лудогорец, Левски и ЦСКА с такова лоби, такива мащаби, такива интереси, абсолютно винаги ще има недоволни. А тук има вече и други отбори с сериозни амбиции, като ЦСКА 1948 и дори Ботев, който сега назад в класирането, но знаем, че с този финансов ресурс рано или късно ще се дигне в крайна сметка. Добре, може даже ако искаш да се ориентираме към приключване, само да пожелаем още един път на този неделя в още по-бързо възстановяване след ужасната катастрофа на националите в Гърция, по която той пострада, да се върне по-бързо на терена. Надяваме се още за пролета да го видим отново с екипа на Ботев Пловдив. За националите да също да им пожелаем успех предстоящата година. Предстоят квалификации за европейско първенство. Много се изговори за групата ни. Приемлива ли е, не е ли приемлива? Имаме ли някакъв шанс? Аз предлагам да не чертаем сметки, да изчакаме да видим какво ще стане. Кой какво? Защото ти не знаеш какви състави, нищо не се. Абсолютно. И просто да се надяваме, че ще може да живеем положителни мигове с националния отбор отново. Както аз и живях примерно с Реал Мадрид през тази година. Да, между другото ти си живя с Реал Мадрид, заслужил Карим Бензема, спечели златната топка. Не го видяхме на стомото, което ми донесе разочарование, но така е решила съдбата. Да, така е. И Дешан. И самия Бензема я. Явно да, там има нещо, но... И то си от край време си има. Да, то не спира да го има. Но да, една шампионската лига беше доста вълнуваща тази година. Наистина с похода на Реал Мадрид, тези невероятни обрати, които направиха. Беше малко като на аржентинците, такъв на столното. Тогава там ги нямаше обратите, Аржентина ги допускаше обратите, но в крайна сметка винаги под някаква лудост отбора успяваше да си стигне до своето. Да, с изключение на финала, там беше по-така добре за Реал Мадрид, че нямаше нужда да обръща. Да, с изключение на финала, то беше, не мога кажа най-спокойния матч, защото Ливърпул, който сега ще иска реванш в февруари и март,
в смина финалите. Ливърпул игра много силно, но Тибо Куртуа беше просто непробиваем. Ще видим какво ще стане, нали, тази година в Шампионската лига. Дали това вече е годината на Манчестър Сити, вече с Ерлинг Холанд, безспорно трансфера на лятото тази година. Моментално започва да ниже гол след гол, но пък Манчестър Сити са си още втори, Арсенал продължаваме, сме лидери в класирането. Така че ще видим. Аз нямам битката против... в Англия също ще. Аз в Англия нямам любим отбор, аз да надявам така да... Арсенал път ще да не стане шампион. Когато бях малък, Арсенал беше най-силният английски отбор. Е, тогава бяха други поколенията, нямаше, да, да. Тогава нямаше топ 6, нали, както е сега в Англия. Тогава общо взето битката беше между Арсенал и Манчестър Юнайтед. И в последствие Челси първи се намеси в нея, после и Манчестър Сити, после Ливърпул Тотнам. Ливърпул си върна славата. Ливърпул си върна славата също така, така че сега аз, нали, очаквам между другото 2023 година да е важна година за Нюкасъл. Да, така, да се надяваме. Имат много фенове в България, наши приятели. Може вече да говорим за топ 7. Направо топ 20 и да сме си спокойни. Абсолютно се прав. Добре, и да завършим все пак. Още един път да кажем, че наистина събитието на 2022 година беше световното първенство, в което Аржентина спечели третата, побеждавайки Франция в един, може би, наистина най-драматичния финал, който на нашето време, който ние сме гледали. Беше... Тази снимка завинаги ще ни стане запечатана в съзнанието. Да, Меси с, с комарника, както се... Да, традиционната дреха, която се носила на сватба или на голям повод. Еми, прилични на комарника. Хареса ми как емира на Катар шляпна един-два пъти Меси зад врата, така като непослучен ученик, да, преди да му даде световната титла. Еми, той си му е работодателя, така че... Да, всъщност това му е работодателя. Така че... Да, той между другото шейха си беше там, който и да спечели Мбапе, Меси. Да, и беше интересно друго, че Мбапе се върна да тренира само два дни след финала на Световното първенство с ПСЖ. Еми. Предполагам не се притеснява за това да ПСЖ да стане шампион, просто той иска да бъде в оптимална форма. Еми, според мен Мбапе много така тежко изживя тази загуба. И то си видя от снимките при посрещането, където и Дешан, и Жиру, всичките усмихнати, хората им се радват, защото французите им се радваха, те не ги усвиркаха, да, че не са станали, да, световни шампиони. Единствения, който не се усмихна, аз го гледах внимателно и видях, да, снимки, беше Мбапе. Наистина, наистина, който не се усмихна. Който Мбапе, според мен вътрешно в момента се нахъсва много жестоко. Нахъсва се и... Той, и... според мен, усеща на Кевър върват нещата, че също десетилетие ще е негово. Ще е негово и наистина единствено, който може да му се опъчи, е Ерлинг Холанд, но пък за съжаление на Холанд... Се е родил в Норвегия, да. Да, и трудно Норвегия мога да си представим, но пък всичко е възможно, кой знае. Както как... нашия гост в предишното ни предаване на Толи Нанков каза, Стоичко с България стигна до полуфинал на Световно, така че всичко е възможно. Да. И стана гол майстор на Световно. Наистина, изпращаме една година, в която може би вече можем да кажем, че дори, айде да не е вече край да финализираме всичко, но идва края на ерата на Меси и Роналдо. Да. Меси, Меси вече спечели всичко и може, да, от утре да спи само Световната купа и да не тренира и да направи. Нищо да направи, никой нищо не може да му каже. Ще каже, ще дели една събрекална, ще продължава дели една събрекална с Мбапе. Не остана турнир, кое да не е печел. Може би Лига Европа не е печел. Няма, не няма да попадне там. Да. Няма. Барселона попада там, но вече без него. Еми, то затова попада там. Да. Добре, ще завършим нещо изнаяс. Прогнозите за 5 мача, които ще се изиграят в следващите дни. Разбира се, нашите прогнози, моите и на Богомил, ще бъдат публикувани на страниците на Вестник Матч Телеграф. Боги, 4 мача от Висшата лига, един от Испанската Ла лига. Завръща се моето любимо първенство. Сме подбрали с... първия сблъсък е Уверхемптън Манчестър Юнайтед. Е, аз с... на Молиньо. Уверхемптън Юнайтед, бих казал Хикс. Принцип, я ще Юнайтед са по-добри отбор, но Хунел Лопетеги, испански специалист, трябва да започне Уверхемптън да не губи.
Ми по Коледа в Англия трудно могат да си правят прогнози, там мачовете са предпладни. Е сега нали, всички играчи, които са участвали на световното, са изморени, другите пък, които не са участвали, пък са отпочинали, така че аз тук бих дал смела прогноза за единица. Манчестър Сити, Евертон. Следващия матч. Ами, тук... едно и първо и край. Ясно, че Сити ще победи. Хоман така отпочинал, надъхан. Абсолютно съм съгласен. Не усещам как някой от Евертон мога да го спре. Аз бих заложил две неща. Дори тук над 3 гола и половина в този матч и гол на Ерлин Холанд да, по всяко да, време. Да, прав си. Но да, тук малко по-нестандартни дадахме. Като... другото, което ни гледаме братята на Арсенал. Ще... Предполагам, няма да играе Мак Алистър все пак. Не се знае нищо. Но да играе, но да играе. Да играе, главата му няма да е. Главата му няма да е, да. Братен добър отбор, хареса ми на мен лично, но дай да една двойка на Арсенал да бъде щастлив. Да постреш новата година така с надежда за титул. Ами, ако Арсенал... Жезус го няма, ама там някой трябва да кара. Арсенал има всички шансове да посеше новата година. Да, да. Реално, да. Ами аз този матч бих го дал под 2 гола и половина. Поред мен няма да има много попадения. Така, Тотнам Астън Вила в следващия матч, доста любопитен сблъсък. Антонио Конте и компания. Ще имат тежката задача да играят срещу Унай Емери, да. И двата отбора имат много футболисти, които бяха на столното. Герои, антигерои. Да дадем единичка на Тотнам. Да има хора щастливи в редакцията. Да. Тази единица и от мен и от Богомила за нашите приятели да. В редакцията. За... първо Хикс, второ... За да са щастливи на нова година. Това ми е, виждам като не е мачове на Тотнам, които вече станаха доста тук напоследък. Аз там Вила ще поведе 70 към 70-та минута. И ще има късен обрат. 88-ма 1 на 1, 90 плюс 6, 2 на 1. Аз даже, ето може и такъв залог да сложим, дуспа в мача да има. Да. Харикейн този път. Не, може и за Астън, не знам, може и за Астън. Не, аз си знам, че за Тотнам. Така, и последния матч, който ще прогнозираме е дербито на Барселона между Барса и Еспаньол на Камп Ноу. Любимия ми отбор в... с това ще завърши след... годината в Ла Лига. Любим отбор след Реал Мадрид е Еспаньол. Барселона без Левандовски. Не, Хетафе, примерно. Не, Испаньол е турянски кон на Мадрид. Те Испаньол никога не могат да бият Барселона. Спирали си многократно през годините. Айде сега ще видим статистиката, като свършим предането. И ще покажа, че този матч, подобно на Ювентус Торино, свършва винаги 1 на 0. Нашия статистика, Здравко Гюров, казва, той е фен на Барселона, както знаем, казва, че това е най-умразният му отбор, Испаньол. Защото винаги губи от Реал и винаги се хвърля. Значи много важно да се хвърляш. Явно, че Испаньол е по-слаб отбор от Барселона. Да. Но, защото трябва да се хвърлят, да ги поизморят. И така, две точки разликата да отбележа в полза на Барселона в Испания. Че ако могат да ги спрат под някаква форма, Реал да започне новата година като лидер. Какво добава да бъде. Може. Мислиш, че ще ги спрат ли? Ми, Хикс, Реал си печели мача и става първи. Как го реши Тохи? Аз тук според мен Барселона ще си бие с лекота, както го прави и както ще видим сега с предаването. Аз се надявам да играят като Испания на столното, да въртат около наказателното поле без удари. То Левандовски пак няма да играе. И да, той няма кой да ритне вратата, да. Той нали го изгониха мача, и си шегувахме, че го изгони да си посрещне новата година като бял човек. Да, така, като бял човек. Да се занимава с мачове. Добре, аз тук давам първо по време, крайен резултат Барселона, според мен ще спечелят каталунците без напрежение. Ми добре, да закриваме, стига толкова подкасти за тази година. Това е за тази година. Така че благодарим ви още един път, весела Коледа на всички наши зрители. Щастливо да посрещнете новата година с семействата си, с приятелите си. Да пожелаем 2023 за всички вас да е по-успешна. От 2022 на всеки да му се сбъдне каквото си пожелае. Вие не ни пропускайте и продължавайте да ни гледате. Благодарим между другото за така нарастващи интерес. Ами, към да кажа тук, няма да изпадам в детайли, нали? Ние си ги знаем, но в сравнение с първите епизоди и последните, пет пъти се е скочил интереса, което наистина благодарим на всеки, който е
отделил. Еми, може би заради момичетата, така да ти кажа. Аз не го отричам, не го отричам. И те имат със сигурност сериозен дял в това. А през новата година, разбира се, ще бъдем заедно. А още на 3 януари ще се включим на живо. Вече някои български клубове ще са започнали подготовка. Ще има за какво да си говорим. Да, а пък вие не пропускайте да се абонирате за нашите канали, за да може да получавате най-интересното от това, което правим. Хора, които не са си получили подаръците, са ги спечели да се свържат с нас, за да си ги получат. Те да, най-лесно по Facebook страницата на Маш Телеграф. Да. Там, където са гласували, могат да ни пишат на лично съобщение. Разбира се, не, купувайте си вестник Маш Телеграф, по празниците почти няма да почиваме. Така че ще си има всеки ден 24 страници от любимия ви вестник, в които поместваме, разбира се, не само новини, най-различни анализи, най-различни гледни точки, интервюта и какво ли още не. Да може би да рекламираме и новото нещо, което пускаме във вестника, това е спортната кръстословица. Да. Която вече може два, да... радва се на интерес. Всеки, който иска да си изпробва уменията, да ги види какви абсолютно са действителност. Абсолютно. Добре. Ами толкова от този 25-ти епизод. Още един път весела Коледа на всички и щастливо посрещане на новата година. Гледахте ни в YouTube канала на Matchcast, в VBOX канала на Телеграф и в Facebook страниците на Телеграф и Матч Телеграф. И весела Коледа и честита нова година!